днес ще играем на Clash of Clans. И тук съм в един клан английски. Така, защото няма го да правя. Бигета много няма. И сега ще атакуваме с една армия. Как е силничка? Днеска се... А пък днеска, кажете го да е. На 13 февруари ще имам роден ден. Както и към аз, роден ден. Като си пак се родил така. Ще покаш рожден. Роден ден. Като сега търси. Няма никакви хора. Хора, това е само заради дето загубихме 5 милиона. 5 милиона хора. Ход. Сега може да видите колко ще се кача, колко ще снимам. Доста късно. 9 и 5 минути снимам на 21. Да, 21 спада. 21 в видео ще качено май 22. Ако не знам. Не знам, хора. Но тези видеа ще пруshвам. Как да ги качвам от компютъра? Ще аз ги качвам от телефона, затова са по 15 минути. И едно важно нещо, което сте видяли от такова, вече имам 120 място. И вече имам тъха 5. И то е най-забавното. То е най-якото, имам тъха 5. Тъха. И тук си апгрейдвам тия. Тя отстранява ги параби. Една седмица. Ще ме проверим. Хина. Ето го най-силния ни от нашата. What the fuck? Много са слаби нашите. Ска да видим. Много са кръни. Добре. Така. Значи, първо да кажете, че човека е ръчнат. Трябва и такви боженка има човек. И е ръчнат. Сега ви казвам. Видях. Рейджа трябва на 5. Вау. Яко ръчнат. Много ръчнат. Много яко ръчнат. Памете само добре. Имате. Значи, което му е най-зле, най-злето му е каноните. Каноните да ни свети. Той само да ни вети. Ще нещо хубаво. Това е четвърти. Прилика са. Тук скелетон тра, който мисля, че не е направо хубаво нещо. Там. Тук Тесла. Тук тия са направили бум. Бива го. Но ще минах 5 минути, като и сега да почваме да взимаме пари. Да
вземем парички. Ще трябват парички. Момент ми трябват пари. И еликсир. Еликсир. За армия камповете. Също. Към бая еликсир. Ще набави, ама то човека няма хубава база. Значи човекът то дед го комисия е боярашнат. Така вземем по са и тия нещата. Вау! Аз трябва винаги си проверям какво имам първо в фанкаста и тогава вече така. Защото тук ми се провалтна. И така хора, брахме го и то стабилно. Направо го направихме на меле. Гейте само какво става тук. Тя нашите ще шупят много грътко. Не могат ли много грътко да шупят. Вау! Ние ги обрахме. Събрахме 81 хиляди гълд. О, фак ми. Доста малко, но много. О, фак ми. Доста много. И така. Какво става тук? Ето, че имам и още фликари. Вау! Какво е това? What the fuck, хора? Този път се оказа, че имаме фликара на 7 левел. Какво е това? Ще опираме още пари, хора. Няма хубава неща. Кои неща? Хора, много малко хора ми се падат с губи и неща. Добре. Тя не ми е готова армията. Хора, сега забелязах, че армията не ми е готова. Така, хора. Още им нещо. 120 място! Да, има 135. Оте, по това време трябва да го пускаме. Този път. Оте в 3 часа. Трябва да го пускаме. 70 джема. Преди бяхме с 50. Но аз ги качих на 130. И ги свалих само заради тази отмина без да исках да качих на усание. Свалихме джемаите, боя. И така. Свалихме на 70 джема и те, кога съм толкова много, ще ги смахим. Коя еликсир? 468 хиляди за мен съм бая. Я почко да взритвам. Но само това, ама стигаме. Вау! Мисля на 2 минути. Така хора, казвам ви едно нещо. Имаме 4 секунди един такъв. Заради се още ми се правя за 2 минути, защото аз кепвам. И така хора, с фул армия сме. Имаме хубави танкови. Вау, то само с танковете ще го победя. Вау, хора, вау! Хората просто нямат еликсир, нямат нищо. Но тук може да се взимат много изи. Ама аз трябва да взема 3 купа. Да взема една купа. Аз да ги гледам малко. Много еликсир. Това е умно.
Виждате, това се прави, не. Не, хора. Вау! Какъв ръчът беше, само за секунди го трябваше да го погледна. Добре? Добре, си за 10 000 съм. Вау! Колко са слаби! Този го взимам го взимам. Точно, този му взимам една звезда. Айде сега. Хора, гледайте каква напаст е. Гледайте само каква напаст. Един гол стореше само. Вау, хора! Победихме 6 лея от тъха. И то такъв силен. Хора, това трябва да има поздравления. За колко време мога да шупят една стена. Вау! Така, хора, взихме 6 лея от тъха. Толкова лесно. Толкова събараме. Взихме 6 лея от тъха. Плюс бонус, който много ме зарадва. Много ме радва. Бонус. Вече за първ път имахме 669 789 такова. Значи аз съм хора много щастлив, като има толкова много. Тези много вече намалихме. Вече стаха 6000. 600 хиляди. Хора, този клан един ден и сега ще покажа, че май съм при хора не съм вътре. Та ниска е била. Но кошно кънта хакер, аз съм хакер. Хора, този клип ще се опита ще правя точно минути 15, но ще видим дали може да качваме от компютър. Ако не можем, кажете ми как се прави, защото не знам как. Аз не искам за първ път го направих. Иначе кажете ми базата бива ли, ще ми покажа някой реплей. Да, това. Ето това вижте. Ето хора, най-голямата напаст. Това се казва голените, защото много се гани. Са най-ганите против мен. Ама срещу мен не. Срещу мен са най-хубавите. Срещу мен са най-красивите. Той се губи 15 копи. Може да вземе толкова много. Хора, това ще бъде края на клипа. Дано да ви хареса. Ударете лайк. Чао, чао, чао. Това е X.